Здравейте, приятели! В днешното видео ще играем една игра на супергерои. И да започваме. Добре, да видим как ще да се бием. Така, добре. Щит. Щит. Тук си щит. Така. Добре. Вау! Тази сила последната ми най-харесва. Какво? Вау, тази игра. Може да ме... Какво? Скачи нагоре, скачи нагоре. Ще ви ме намираш, ще ти го върна. Казах ти. KO. Победих. Дай първи. Тази игра ми много хареса. Hey, what's cooking? Face forward. Face forward. You didn't see that coming. Let's go to work. Това е 18 000. Ain't nothing gonna stop me now. 23. New journey is about to begin. I've been from exile. I am face forward. Ето си обичам. Така. Добре, надявам се този идва. Fight. Окей. Time's up. Time's up. Мисля да използвам тази сила за сега, защото го убеждавал два пъти. Разбира се, че пак ще спечеля, защото това са едни от лесни нива. Хайде, бързината. Къде дойде? Сега ще видиш. Ще го победя. Стига. Time's up. Time's up. Казах виден, че ще го победя. Няма да изгубя тази игра. Не, няма да играя, защото после ще ме карате да я изтегля. Не. Ready. Fight. Да ми дава Господи, да ми победи. Аз ще го победя него. Давай. Следи си, че ще ми победиш, аз съм по-силен от теб. Следам. Time's up. Ето ще дам по-бързо, по-бавно го ще го победи, защото
Вау! Искате тази игра да я инсталираме? Тези са едни от моите любими. Я да пробвам. Не. О! Целих го. Ready. Fight. Това ще ни е последната битка, приятели. И сега ще видя бързо. Какво? Май много бързо стана пауза. Я още една, защото тази битка беше много бърза. Нещо много бързо си направи почивка. Още не беше започнала играта и победих. Искате ли да съберем... Не. Това 18 000 стотинки от играта да съберем. Ready. Fight. Fight. Time's up. Time's up. Вау. Победих го отново. Боже, ако инсталираме тази игра и как карам кола... Не. О, ето е играта, която играхме вчера. Ready. Готов Fight. съм. Time's up. Благодаря ви. Time's up. Къде? В него си се вярвам. Time's up. Не бива да му плаш костюма, че е по-силен от мен. Аз съм по-силен от теб, мап. Така. Секунда. Face forward. Let's go to work. Значи този 18 Ain't nothing 000 gonna stop me now. A new journey is about. I've been waiting for a challenge. Времето е... Give me the Около power. 320. New sorcery lies. Such right is mine. Ready for anything. Watch it. I'm hot. Let it burn. Ами, Hey, what's cooking? приятели, хайде една битка последна с него. Хайде. From exile I emerge. 7 ниво, 7 нива ми. Ready. Fight. Case this Значи, как се зареждаш ти? Но... Ще ме победиш? Сега те победих. KO. Кейо. Една реклама ще ми спра. Не искам да я инсталирам. Ready. Fight. Играта приключва. Чао, приятели, но без да искат да нова игра. Чао!